След дълга пауза, ето ме и мен отново с ново видео. Днешното видео мисля да е посветено на новия ми циркуляр. Ще бъде нещо като ревю. Циркуляра е на марката DeWalt и ето го точния модел. В момента на пазара са популярни два такива модела на DeWalt. Единият е по-голям, другия е по-малък. В случая този е малко по-големия. Ако ме питате защо избрах точно тази марка и този модел, заради ето това движение на ограничителя. Може би DeWalt са единствената марка от големите марки, които предлагат такова движение на ограничителя. А точно това нещо ми харесва много на циркулярите. Да може да се движи прецизно ограничителя. Вижте как за тази врътка е захванато зъбно колело, а зъбното колело движи рейка. Рейката пък премества ограничителя. От другата страна имаме абсолютно същото нещо. Отново зъбно колело, отново рейка и двете зъбни колела са хванати на една ос. Така не може да се изкриви по никакъв начин ограничителя. Няма нужда да настройвате пък отпред, пък отзад, а то се движи винаги равно едновременно. По принцип ограничителя трябва да стои от другата страна, само че аз съм левичар и съм го сложил наобратно. Друго хубаво нещо на ограничителя е, че може да се сваля и да се постави от другата страна, като от другата страна имаме две степени. Може да е по-близо до диска или по-далеч. Също така на самия циркуляр има две скали. Едната е когато е закачен по-наблизо ограничителя, а другата е когато е закачен по-надалеч. Когато поставите ограничителя на по-далечната позиция, можете да режете много широки плоскости. Това важи само за десничари, за левичари е доста ограничено. Вижте обаче какво се случва, когато се опитате да режете големи плоскости. Възможно е те да пропаднат тук между двете рейки. Обаче DeWalt имат решение за този проблем. Ето тук в ограничителя има една подпорка, която се обръща и подпира плоскостта. Ето тук отблизо ви показвам как се закрепя ограничителя. Интересното е, че тези болтове, на които се закрепя, могат да се отвият и да се преместят наляво или надясно, така че да настроите позицията на ограничителя. Възможно е фабрично те да не са настроени абсолютно правилно. Ето я и ръчката за законтряне на ограничителя. Ето го и бутона за пускане и бутона за изключване. Като бутона за изключване, вижте как е направен да е по-обемист, голям с тази пластмаса, така че да може лесно да го напипате докато работите и да изключите машината. Има си и предпазител, който ограничава достъпа до включващия бутон. Това е системата за повдигане и сваляне на диска. Доста плавно и доста прецизно се движи диска нагоре-надолу. Ето е и отвътре системата за вдигане и сваляне на диска. Представлява една ос с зъбно колело, което завърта друго зъбно колело, за което е закачена шпилка. И шпилката вдига нагоре и надолу диска. Сега ще ви покажа и за наклона на диска. С тази ръчка освобождавате диска и можете да накланяте диска до 45 градуса. Като в края на тази релса, виждате, има една пластмаса. Тази пластмаса е ограничител, с който можете да настроите тези максимум 45 градуса. Тоест, когато дадете този ръб до край,
той ще опре в този ограничител и тогава ще знаете, че е 45 градуса. Не винаги от фабриката директно е настроено точно на 45 градуса и вие трябва да завъртите винчето, за да си го настроите. Така че когато опре онзи ръб, да знаете, че е 45 градуса. От двете страни има такива пластмасови неща и вие трябва да си ги настроите. Нещо много важно, което има този циркуляр, са ето тези канали. На тях може да поставяте различни приставки, които да ви помагат да режете по тъгли или да режете право или всякакви други приспособления, които да ви помагат. Има си дръжка, която е удобна за носене. Друго, което да ви покажа, например, тук можете да си навиете кабела, така че като го пренасете да не ви се пречка. А тук се съхраняват ключовете, с които развивате диска. Има два ключа, единия се поставя на оста, а другия на гайката. Стоят стабилно на тази стойка, не тракат по време на работа и не падат. Ето го е мотора, четков мотор. Има за отваряне на четките. Това, което на мен лично не ми харесва на циркуляра, е, че е с предавка и че е четков мотор. Това създава доста шум и звучи като аглушвайф. Нещо много важно, което има циркуляра, е ето този разделител. Този разделител служи да разделя двете части, двете срязани части, така че те да не докосват задните зъби на диска. Ето така, например, като режем една дъска на две, докато се върти, вижте как зъбите, които режат, натискат материала надолу. Обаче задните зъби дърпат материала нагоре. И е възможно някои дъски да се свият или да помръднат и да докоснат задните зъби и по този начин да се изстреля материала към вас. Това е може би най-опасното нещо на циркулярите, след това е да ви среже пръстите. Има огромен риск циркуляра да хвърля детайли по вас и да ви нарани. Този разделител пречи на материала да отиде към тези задни зъби. Разбира се, не винаги можем този разделител да го ползваме, понякога се налага да го сваляме, защото той пречи на някои приставки. Ето тук трябва просто да дръпнем тази ръчка и разделителя става свободен. По същия начин можем и да го върнем обратно. Другото нещо, което искам да ви покажа е ето тази жълта работа, която не знам как се нарича, но тя трябва да може да се маха, за да можем ние да сменяме диска. Има много болтове, но тя се маха само от този болт. Като го завъртим съвсем лекичко, тя излиза напълно свободно. Другите болтове служат за нивелация, за да може това жълто нещо да е равно с плота. Не винаги фабрично е настроено напълно равно, така че вие трябва да си ги настроите. Ето го и циркуляра отвътре с оста и гайката и шайбата. Много е важно да пазите гайката и шайбата, защото те са специфични, индивидуални за DeWalt и оста е с тройна резба, т.е. има 3 навивки, които вървят заедно
и обикновена гайка не става на тази резба. Това тук е някакъв дебел, плътен, изкуствен плат, който пази стружките да не се разпиляват. Ето и изглед отдолу. По принцип тук стои ето този пластмасов капак, който пази стружките да не падат отдолу под циркуляра. Като идеята е всички стружки да бъдат засмукани от аспирацията. В случая аз нямам аспирация и затова съм махнал този капак, защото иначе се пълни тук всичко с стружки и в един момент от диска започват да се изстрелват нагоре. Това е оригиналният диск, с който идва циркуляра и виждате, той е с по-малко зъби, с 24 зъба. Доста агресивен диск и е предназначен точно за каквото е предназначен и циркуляра, за работа на строеж, за рязане на големи талпи. Не толкова прецизно, затова аз смених диска с този диск, който е с повече зъби, който реже по-финно и не отчупва толкова трески от материала. С циркуляра идва и ето тази приставка, която се поставя на мястото на разделителя. Тази приставка пази вие да не пипнете диска с ръце и също така има извод за прахосмукачка, така че да обира праха, който създава циркуляра. В случая аз не използвам тази приставка, защото до някаква степен ограничава моята работа, ограничава видимостта. Ще ви покажа в следващите видеа разни допълнителни приставки, които аз правя за рязане по тъгли. И тази приставка им пречи. С тази приставка не могат да се ползват останалите приставки, които аз ще използвам. И като говорим за приставки, ето още какво идва с циркуляра. Това нещо се надява в каналите на плота и можете да режете дъските напреки. Но ако се вгледате, има лек луфт, така че не е абсолютно прецизно. Отгоре има за настройка на ъглите, така че можем да режем различни ъгли. И бих казал, че е полезно, ако искате да срежете нещо по-грубо и по-бързичко. Един голям недостатък на този циркуляр е, че липсва плавен старт. Има много машини, които имат електроника в тях, които стартират машината бавно. Постепенно достига максималните обороти. В случая този циркуляр няма такава електроника. Вие можете да си купите от AliExpress и да го модифицирате. В случая аз съм направил по-различна модификация. Сложил съм регулатор на обороти. И аз ръчно увеличавам оборотите или ги намалявам. Като това е мой личен избор, не казвам, че е нужно и важно за вас. Просто понякога режа много тънки дъщици и не искам диска да ми се върти с максималната скорост и с максималната сила. Ето тук на корпуса има оставени отвори, с които можете да закрепите циркуляра към маса или стойка. В случая аз съм си направил една импровизирана стойка. По принцип се продава и към циркуляра стойка на Девалт, която е с колелца за лесно преместване, но на мен ми се стори излишно да давам още много пари само за стойка. И това въобще взето ми е новият циркуляр. Сега ще се върнем обратно към стария циркуляр, за да го видим той какъв беше. И ето го стария циркуляр, той също беше Девалт. Казвам беше, но аз продължавам да си го използвам. Всъщност аз го купих само заради плота. Той беше с изгорял двигател. Просто исках това движение на ограничителя да го имам. И купих втора употреба остатък от циркуляр.
т.е. изгорял. И отдолу е едно съвсем просто малко двигателче на 14 волта. Това е от ръчен циркуляр Ryobi. И с това нещо съм направил доста неща. Но имаше една уловка. Не можех просто да взема този плот с липсващи части. Трябваше да взема и ето този циркуляр, защото се продаваха заедно като лот. И този циркуляр е на марката Elu, което е предшественика на DeWalt. Мисля, че Black & Decker ги купуват и ги преименуват на DeWalt. Можете да намерите абсолютно същия циркуляр с марката DeWalt с взаимно заменяеми части. Можете да заменяте между двата циркуляра. Този циркуляр също се продаваше като развален, като повреден и работещ на 110 волта. Само че аз го попрегледах и се оказа, че вътре в мотора има оставени изводи за 220 волта. Трябваше просто да пренаредя кабелите и също трябваше да сменя един лагер, който се беше задръстил с дървесина. Също трябваше да сложа кондензатор. Виждате там един флакон от силикон. Там вътре се крие кондензатора на циркуляра. Интересното е, че този целият плот, вижте как е хванат тук на една ос. И когато издърпам ето тази ръчка тук, т.е. ето тази тук, издърпам, отгоре оня палец освобождава плота и той може да се завърти. Фактически цялото това нещо да е отдолу, заедно с диска. Когато поставим така надолу диска, той се показва от другата страна. Това оранжевото се закрепва ето тук. И когато го въртим, то лека по лека избутва от другата страна диска. По този начин може да регулираме колко да се подава диска от другата страна на плота. И така получаваме настолен циркуляр маса, както другия DeWalt. Това беше видеото за днес. Надявам се да ви е било интересно. Може би забелязвате, че работилницата е станала много по-просторна и има много машини. Мисля за това да ви разкажа в някои от следващите видеа и какво ми се е случило за последните 2 години. Но за да мога да поддържам тази работилница и да мога да правя това, което правя, ще оставя в описанието линк към Patreon, който желае може да подкрепи моите начинания. Благодаря много за гледането. Довиждане до следващия път.